че сте хубави, Ани. С устати ли танцуваш, маме? О! Право, Аничка, ти на къде гледаш, маме? Патета, айди. Къде са патетата? Ето ги. Да. Къде са патетата, маме? Айди, вземи си едно. Едно малко. Дай голяма. По-малко. Това отпреди. Това. Това ви така. Това ли? Айде. Няма друго. Айде тая. Айде взимай една ли тати, ще ми тежиш. Патенце. Също, пуска да спира. Ай. Коя е следващата? Сега ще почне друга, мама. Сега, секунда, изчакай. Не натискай копчета. Я виж какво да върти! Котен дърнав, как да пушнеш? Айде танци. Танци? Ето ги, две котета. Ай, танцувай. Ще се прави да танцуваш. Я го, вкарай гол, маме. Къде е топката? Ани, коя песничка, мамо, пееш? За бомбона ли? Аничка. Ани. Ани. Танцувай, маме. Ани. Я кажи бомбон. Как? Бомбон! Ти на мама момичето ли си? Не може това.